Ladies and gentlemen, in case of a decompression, you must remove your FFP2 mask or mask first. Чакаме да си вземем багажа. А, ето го нашия куфар. Е, това червеничкото е нашето. И трябва да има още един такъв. Оп, оп, изтървахме го. Добре, че съм аз. Ела тук, бе. Този го хвана. Така, Шишо, малко информация да дадеш, защото аз не знам какво се случва. Вече кацнахме, взехме си багажа, нямаме нищо загубено. Сега виждаме опътването как да стигнем до квартирата и ще ви покажем. По принцип, Кет и Флексбус не са толкова евтини, даже са скъпи. 25 лева е да стигнеш от летището до центъра. Така ще търсим ниско бюджетен вариант. А намери ли нещо? Ами, току-що отварям телефона. А, добре. Не сме намерили, като намерим ще ви информираме. Така, понеже всички тук говорят немски, ние не разбираме немски, някои не разбират и английски. Ето има стрелка надолу, влакче и се ориентираме по пътечката надолу. Нали? Да. Айде. Ако съм сам, съм се загубил, да знаете. Ето е моята екскурзоводка. Юху! Пак табели, наляво само Кенев, надясно всичко останало. Така, сега ще купим билетче. Знаем ли как става? Ами сега ще разберем. Тук пише на български. Еба ти якото. Шишо, къде отиваме? Нищо не чувам. Качили сме са някъде? Да, в Видин експрес. В Видин експрес? В един експрес. А, в един експрес. Ужас. Малко на магия станаха нещата, не знам къде ще стигнем. Ще ви покажем след малко. Хора, пътуваме един час. Транспорта направо е кошмар, ако не знаете къде отива. Някакви метра на 5 етажа. Олигофренска работа. И сега седнахме малко да презаредим. Сега ще ви покажа Кали какво е вземала. И колко струва, защото всички говорят как храната в чужбина е много ефтина. Седнали сме в някакво, което е тип... Все едно Макдоналдс или нещо такова. Ей, там горе над вратата. Моя марката. Какво взимахме, Шишо? Два сандвича. Два сандвича и количка. Да. Понеже сме на диета. Mm-hmm. Колко струват? 10 евро. 10 евро? Да. Е, добре. Не е добре. 10 евро. Сега ще ви покажа. Така, салам, маруля и такова. А този е с моцарела, доматче и песто някакво. Сега ще ги делим 50 на 50 и продължаваме да пътуваме. Как е пътуването? Защото аз вече обясних как е според мене. Кажи според тебе. Много зле, защото аз съм толкова изморен, че не мога да мисля. Това е причина за да съм 1000% готова. Никой нищо не разбра най-вероятно. Но каза, че е много изморена. Хора, ядеме и заминаваме. Като стигнем ще ви покажем квартирката. Абе, тук трябва да гледаме. Ох, излизаме и виждаме слънце. Един час след като сме пристигнали. Чакай да пусна малко широка камера. Знаеш ли къде сме? На операта, май. Не, не мога да мисля в момента. Добре, ние сме някъде тук, при тази сградичка с кончето. Хора, часът е 5:30 българско време. Тоест 4:30
австрийско време. Вече сме на 400 метра пешеходно разстояние от нашата квартира. Голям зор беше да стигнем до тука. И сега обаче има още едно препятствие, което трябва да минем, че хазяина ни е дал някакво приложение Nuki, което означава, че ключалката на апартамента ни ще бъде такава смарт ключалка. Ние сме индианци, не сме работили с такава. Та сега предстои да преминем и това препятствие и ще ви разведем из апартамента. Спираме, че не знаем на къде да поемем GPS-а на телефона. Пристигнахме. Добре, тук влезнахме. Вече сме пред вратата и сега синхронизираме приложението. Къде трябва това? Ето е Bluetooth, не ти трябва такова. Като го приеми, трябва да му кажеш отключи просто. Мукни. Ето lock it, unlock it. Тя сама трябва да се отвори. Видяхте ли, хора? Женка ми, кова е хакерка. Искаше да му набие и викам лъкни. Аз влизам първи. Добре. Добре, леглото е голямо. И телевизорът е голям. Добре. Има бар плот. Много окей. Welcome, Шуши. Снимам. Покажи първи впечатления, любов моя, въпреки че си много изморена. Апартаментът е добре. Да. Нов стил, модерен е. Искахме да отседнем на място, което беше с високи тавани, но там цените бяха... Е, тук не е лошо, бе. Е, след че се какво ти говоря, бе ти... Да, да, да. Хубавото е, че телевизорчето е Samsung, той ще се разбере с нашите телефони, таблетите и т.н. Леглото е голямо, единствено възглавниците ми изглеждат малко прекалено меки, дано някъде тук да имат заровени други, защото аз обичам твърди възглавници. Има бюрце, на което ще обработвам. Въпреки че плота тук също е много удобен за обработка. Там има контакти, кафе машинка. Така. Тук има някаква купа за салата. Микроволнова. Хладилник. Тук има някаква друга посуда. Това е кана за топла вода, ножове. Точило, котлони, чини. Има ли чини? Ето има чини, чаши, чаши, да, миска, миялна машина, няма, има кошче тука, има миялна машина, има миялна машина, да, къде бе? Ето е тука, пред мене, я? Ехе, даже има и миялна машина, добре, я, баня? Представи си, ще се къпем. Еба си якото. Банята доста добре е направена, особено на мен това много ми харесва тук. Не знам какво е, но... Кое? Някой тъпетче? Тъпетче са, да. С Виена. Нали? И предполагам, да. Ето така. Само да кажем, че душа не е гроен. А какво е? Май си е гроен. Не е гроен. Аз видях, че не е гроза, това го казвам. Ей, това е. Душа. Има пералня. Има пералня. Бош. Сушилня. С сушилня? Ага. Много добре. Много, много добре. Да кажем ли за каква сума? Да. 15 дни,
Почти 2000 лева. 15-3 дни, 2000 лева. Колко е за нощувката? Ще си го сметнат. Да. Добре, тук има да си наредим дрешки. Отворено, няма врати. Чудесно. Много чисто, много хубаво. Шишо, имаме и тераса. Да, знам. Ела да покажем топ лукса. Ко се вижда. Как няма викаме, човек? Два бона за 15 дена. Ще си крещя. Чакай пърдето. Излезни и покажи. Ебати, топ лукса, гледай коста. Масичка, 1 метър тераска и след 2 метра стена. Не, добре. О, вижте, това е тавана на някакво помещение. Как е обрасал, много яко. Да, с цял температура понижаване. С цел понижаване на температурата. Хора, много е добре. Доволни сме. И така, това е апартаментчето. Тук ще отседнеме за 15-ти на дена. Как е разгледанцата? Няма да ни хареса. Няма? Знаеш, трябваше да се взема моята, обаче нямаше място къде. Добре, хора, разтоварваме се и не знам какво ще правим. Най-вероятно ще ходим да търсим нещо да ядем, защото съм гладен аз. Отново. Само часа колко е? 16:15, това австрийско време е... Ето така. Да се ориентират. Значи 17:15. Търсим нещо да ядем. Дали магазин или кръчма. Това е. Спираме за сега. Хора, играя глас полегналата Тодорка. Направо съм смачкан от път. Обаче, кака ви, Калинка е гладна. И сега ма кара да ходим и да търсим нещо да ядем. Не говори глупости. Ти си гладен. А, така ли? Не каза ли, че си гладен във видеото? Да, казах. Ама сега съм повече изморен, отколкото гладен. А после като огладнеш... А сега гладната си ти? Не, не съм гладна. Сигурна ли си? Да. Еее, браво си. Искам само да си изкупя. Отиваме. Чакай, че приличам на изтерзана. Батко и кака отиват на пазар. На пазар. Пичо, ходиме си ни тука. И кака ви вика, знаеш кое е хубавото. И аз викам, ми не. Викам, че не вали дъжд. И тя вика, не. Виж, покажи. Ела така на сенка. Инсталирала си Google Maps на часовника и сега не се държи телефона. О, боже мой. Да. Газирятата тресе, така ли? Да. Ами така е, хора, да видите лукса. Нищо сме тук те на пазара, къде няма една отворена будка, един човек. Ама, така е. Айде. Не трябва да викам айде постоянно, ама... Трябва по някакъв начин да завърша клипа. Нали? Да. Добре. Тук все едно сме на женския пазар. Айде. Точно все едно сме на женския пазар в София. Точно така изглежда. Аромата е горе-долу същия. Е, не, малко не мириш толкова на кисело. Айде сега, тук всичко пък е лукс. Да, забравих. Много хубаво, хора, много хубаво. После ще ви кажа. Надяваме се един от дните да е хубаво времето и си вземем една така машинка, т.е. две, и да побръмчиме... Не ме разваляй влога. И да побръмчиме малко с така тротинетчета, защото тук разстоянията са убийствено големи. А градският транспорт е направо още по-убийствено гаден. Някакво метро, не знам, вече казах ли, на 4-5 етажа, надолу, нагоре, някакви автобусчета ли, какво е? Ами хората на времето са строили. Това нещо не е хубаво, на мене не ми харесва. Ясно е, че са строили, но... Тъй като нас е една автомагистрала за 50 години.
Да, ама като хората. Ага, кое ма като хората? Е, не видя ли, че от National Geographic я снимаха? Е, да, защото един света не е завършена с толкова време. Едно от седемте чудеса на света. Та така. Това с трафика мене ме убива. Аз не го понасям. И сега трябва до магазинчето да вървим половин час. Какво стана? Аз имам спомен, че тук от среща бях при 4 години на конференция в един хотел. Къде е това тук? Ами ето, това е една малка гара. Да обърна ли? Еми, не знам как, може да се бъркам нещо. Но мисля, че беше тук. Добре, да разкажи. Ами преди 4 години бях на една конференция по аналитична химия в един хотел в Виена. Сама, без мен? Не, с теб бях. А, с мен? Да. Значи аз съм бил тук. Да, но беше март месец, гадно, студено време, ужас. Да. А сега нещата са малко по-различни. Няма много батерия, ще сме малко по-кратки. Сега ще ви покажа малко архитектура. Се натиснахме. Оп, колко бързо светна зелено. Това ми направи впечатление на предишния светофар. България, според мен, тия бутончета не работят. Аз не съм ползвал много, но когато и не съм ползвал, ти го натискаш, то се светва когато иска. Това тук светва. И видяхте за колко бързо. Сега ще направим експеримент със следващия, дали си внушавам, дали е някаква случайност или не. Така. Натиснахме. И чакаме. Брои нещо. Оп! Еми да, май е по-бързо. По-бързо ли е? Да. София, да го натиснеш и да не го натиснеш, светофара си пуска определен брой автомобили за определен интервал от време, чак тогава светва на пешеходците. Е, много ясно, човек. 4 лева гони дизела. Аз ще спирам на пешеходците и ще хабя нафта. Правилно е. Вижте България колко напредничево мислене. Аз съм за. Пак включване. Сега да ви кажа, по ирония на съдбата, преди време, когато бяхме ходили в Братислава, още не ме фокусира, бе. Не, бяхме идвали в Виена. Не, бяхме ходили в Братислава, бяхме дошли до Виена и пак бяхме дошли в неделя. Да. Добре, да разкажи ти. Като ходихме в Братислава, дойдохме за един ден до Виена. А след това през 2018, когато дойдохме в Виена, в неделя, магазините не работят. В смисъл, била, Лидъл, аптеки, супермаркети, каквото искате за храна да си купите, не работи. Но за сметка на това, тези супермаркети, в подлезите на метростанциите работят. Тук, разбира се, наценката е по-висока, но това в случая няма значение, защото ние ще умрем от глад иначе, а знаете, че ние обичаме да ядем. Ама кажи на кой етаж сме? На минус 2, 3. 3. А под тази си продължава метрото. Това няма значение. 3 етажа по-надолу да дойдеш в метрото, в тая дупка се навреш да си купиш нещо да ядеш. И то смятай, дошли сме в Виена и пак идваме тук да ядем в този тъпия кипермат. И сега най-вероятно някой индиец ще наказате. Това не е окей. Okay. Излезнахме пак от дълбините на земята. И само да обърна и да ви покажа. Ето я била. Която в неделя не работи. Та явно много сме разглезени хора в България. И мрънкаме, че работим много всеки ден и много часове така нататък, но
Явно това е цената, която трябва да платим, защото в неделя каквото и да си поискаш да си купиш в България, може да си го купиш. Или предимно даже в София. Докато тук ние сме в центъра на Виена, пътуваме половин час, за да отидем в някакво магазинче в подземието, за да си го купим нещо да вечеряме. Което е, не знам, не готино. Което малко е, стой си стойчо в България, майната е на Австрия. Абсолютно. Еми, добре, тебе кефим по това? Не ме кефи, но просто ситуацията е така, че трябва да се пригодим някакси. Да, но ако си нали работник в магазина, си знаеш събота и неделя, че почиваш, е много окей. Но като потребител и като човек, който е дошъл от майната си тук и да не мога да си купя нещо в магазина и в някакъв магазин, който общо взето го познавам, само да кажа, че ето там е и Lidl. Ето и е табелата на Lidl. Ето. Да. Лидълче. И биличка, но не са отворени. Сега ще минем през някаква Сергия да ви осведомим за цената на домаците. И черешите. И черешите. И да ви питаме после 6-7 лева за череши, килограм череши, скъпо ли е според вас? Всичко е според стандарта, не дай да говориш така. Айде. Отиваме на Сергията. Набързо през едно крайпътно заведение, което изглежда така доста готино. Виенски шницел, 19 евро. Само да ви актуализирам цените на бързичко. Който разбира Deutschland, Deutschland. Готино е между другото, така да ги пише цените навънка. Разхождаш се и ако ти е по джоба, влизаш. Идейно е, хареса ми. Само да ви покажа диня 1,79. Грозде 6 евро, череши 13 евро, ягоди 5 евро. Да сравните цените, домати 4 евро, краставици 6 евро. Това е на една крайпътна сергийка, някакво такова магазинче. Ето, показвам ви го. Ето. Нищо особено.